Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека мине 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да видим какво ще открием днес. Кво е това? Тенис на маса. Що с бутилка, бе? Оле, въй! Те си сменят хилката всеки път. Това е много добро. Мале, трябва да го пресъздам и аз. Да видиме с какви леле, майко! Добре, е със сигурност моите предмети няма да са толкова откачени. Джизъс! Да, паднаха му очилата. Пичовете превъртяха играта. Пов, Авера с уникална бизнес идея. Какво става въпрос? Вътре са 7. На дете по 25 000 лева. Човек ще си уреди в шибания живот, разбери! Няма да страдам и да бъда в шибаната матрица, като всички останали. Да работя аз там офис работа. Вие нормални ли сте, бе? Ще продава хора. Офисът по-български, какво ти каза? Че нищо не става от мен. Да, точно така, че нищо няма да стане от тебе. Сега това нейното малко келеме, което се заяждаше постоянно с нас, ще бъде разпродадено на целия пазар. Психопат! Бизнесът е наш. Те ще страдат. Ние ще се къпим в зелено! В Алеко Константинов, разбираш ли? Вече знаеш. Мале, знаеш много добро. Нещо, няма как просто да си тръгнеш. Ако не, ти отиваш там. А така... Разбраха се. Какво е пил пичът предната нощ? Оле, бъй. Два пъти го оцели май максимум. Да. Давай. Излизаш с досадният си малък брат. Баче! Да. Може ли? Баче! Чакай малко е. Магазинчето нещо? Да. И какво ви кажа за това? Баче, искам да питам нещо. Давай по-бързо. Сега ще видиш ти. Тъката тъмни обувът си ще вали ли? Ти тъп ли си не беше, че говоря по телефона, ще заваля третните след малко, аз ти казвам. Извинявай, братле. Ей, Сав. Баче. Зато вечера разбрах на това кафе, да. Баче. Ще... Баче. И смутаняк. Изчакай малко. Казвай по-бързо. Оф, нищо. Ти базикаш с мене, ме. Ти базикаш с мене. И чакай малко само. Айде, айде. Изява едно-две шамарчета. You can't come. I have to go to work. I'm really sorry. Please don't look at me like this. Значи, ако кучето ми гледа така, звъня на шефа и измислям със сигурност някаква причина, за да остана с него. Или му пращам просто видеото как гледа. I'll be back and we'll go on a long walk, okay? Please stop, it breaks mommy's heart. Бе, най-миличкото кученце, буквално е като моето. И моето гледа така тъжничко. Много ми е жал. Преди 3 години на тази дата моят приятел дойде при мен плачейки и ми каза: момче, охо, бебенце, я да видим. Повече никога не се върнахме в Тайланд. Който разбрал, разбрал. Миличкия. Опси. Аз в своя последна работен ден, знайки, че им трябват поне 6 човека, за да ме заместят. Каква е тази чайка, дето се смели Гларус? Майко мила. Брутално. Честит рожден ден! Happy birthday to you! Happy birthday! Това ще го изпуснат, нали? Тръгна си човека, тъжно му стана. Абе, понякога път се замислям над някакви много странни неща, човече. Например, ако сега, ей, тук решат да кацат извънземни в двора. Аз, примерно, как трябва да реагирам? За начало, нали, бах ти късмета да паднеш баш пак тук, нали? Обаче, аз по някакъв начин трябва да представя цялото наше общество, човечеството, защото, нали, ще съм първо ти впечатление. Представи си какво първо впечатление ще мога направя аз. Ми да кажем, че са дружелюбни. И са дошли приемно с образователна цел, нали, да изследват и да правят настрой. Те, нали, на мен са ми гости, нали, случая. Аз трябва да ги почерпиш, трябва да извадя нещо да ги почерпя. Така че не знам на тяхната планета, тази култура изповядва, не знам. Аз сега, примерно, не съм много подготвен, защото, примерно, мога да ги почерпя просеко, луканчица или, примерно, тук имам шанка с тъки и тиквени семки. Ако са пък чак толкова си изморени, мои свърят 3 яйца, но това е от мене като... Но на мен друго ми беше идеята, нали, защо започваме да говорим изобщо тази тема. За начало аз изобщо не знам къде трябва да ги заведа. Аз нямам и много време, аз тук трябва да стана да ходя да работя. Те това не го разбират, аз сам те имах ли работа на тяхната планета изобщо. Как са стигнали от тук с какви пари, обаче, нали, не мога да мисля и за тях. Абе, много ще ме затруднат мамка му.
По-добре да не каца там, нали? Не, по-добре да не. Да не, не иска. Защото ние ще ми е кеф да им покажа това онова, нали, да ги развеза малко тук. Ще е готино, нали, първото им впечатление тук. Като цяло, мога да им покажа много хуй работа. Ама да не е днеска. Да. Друг ден. Аз също не знам за какво ви споделям тия работи, нали, си приказвам, обаче така ми дойде, съжалявам. Лека вече пожелавам. Нали? По някакъв път се... Мислите ми, когато си легна и после, защо не мога да заспивам. Поф, реши ти да бягаш от вашите, но не можеш да се оправиш сам. Да, само... Браво, братле. Ще взех да огладнявам. Не мога да се готвям. Ще взема да се прибера мама да ми сготви нещо и после пак ще избягам. Филми плюс. Наспали се. Какво следва? Как мислиш? Изглеждаш свежа, ама напълно. Баща ти иска да ти види оценките. Да, ще си напиша. Питам те как ти е първото, много съм нервен. Охо. Секс, охо. Бог, 34, слято. Боже, господи. Няма да има хубави оценки. Брат. Как реагирам? Братлето ми иска да излезем. Писта ми толкова зрение говачето и нещо. Наистина вече не мога, бе. Какво направи, бе, Дани? Брат! Що открити огледалото, бе, Лут? Не си мой тип. Падам си само по магиосници, аз. Я да видим сега. Ще направи някаква магия, нали? А дали я изсипа в чашата? И какво има вътре в тази чаша? Ах, как си знаех! Ама не показа дъното! Измама! Той е добре, има вода и храна, прозорецът е открекнат, за да не си задуши, моля не го дразнете. Аз съм на пазар, жена му. Миличкият човек. Скоро ще се върне и ще го разходи. Ама кога ли ще е това, скоро що ме на пазар? Не се знае. What the fuck? И дядовците не са това, което бяха. Земният живот е скучен за това, че да го духате. Преминавам към костенурките нинджа. Виждам. Братлето ще става костенурка нинджа. Това тъчко изглежда по-лесно. Еми да. Айде с Богом. Земният живот. Ох, три сутринта е и те мързи да станеш, за да пиеш вода. А така. Направо ми се доповръща. Преди малко вечеря, брат ми, как ще го пиеш това ужас? Яла сакърбаб, сакърбаб. А така! Салам алейкум. Хабуба ги ера тради рубу на хвата роза. Бре, бре, бре. Хабуба ти ги харан. Тузар. Саби харан. Давай. Просрой са. Тай кат. Добре, ти примерно си веган. Поправим, да. Разбрах. Не на насилието. Разбрах. Обаче идва някой животно и почва ти дъвч крака. Единствена вариант, в който ти може да се спасиш, е да му струшиш зъбите. Ко правим? В тази ситуация, брат, наистина. Ко правим? Или да му кажа, ама ти си лоен кузов ли, хапвай, хапвай моето. Ай ти хапвай, долу ли искаш? Еш чест. Добре, ти примерно си веган. Ще му сложи, нали, да се нахрани хубаво животното. А, Наско, аз когато се сетя, че на 16 септември трябва да ходя на училище. И 9 месеца няма да мога да се наспивам. Поводя! Хванаха го лудите! Трябва да е някой зъл герой във филм и да загуби. И да почне да прави така. Това ще е мега добро. Есма, първи ти питай, защото моите въпроси са малко интималити. Как мокрите кърпички? Защото моите не са интермайните. Айде, моля ти се. Айде, слушаме. Доктор, аз идвам, дето те видях там оня път. Нали ти казах, имам стройство, насирам се. Сергин, я не Сергин. Да. Сергин. Ко да правя? Нали ти казах, лимонни вода. Ко не разбра? Аз тъй правя. Ма като скарам лимона, то пак почва да насякъде да отиват. Много си проси сме. На кода направя. Мале, мале, как мале, мале. Направиш, ще разбъркаш лимона с водата, ще го изпиш. Аз ще го цеждам. Той до сега там седял лимона на калната точка, сега ще ма караш на остата да го слагам. Но ще купиш. Ти, измамник си ти, пишман лекар си ти, си кема. Пълен измамник. Суса. Аз ще ти ще та седя, е. Сус не говори на доктора така, е. Ей. Много се извинявам, доктор Папазов. Той се е прост мангал. Чакай аз да ти казвам сега сме. По-прост. А, доктор Папазов, то да не чуй Исмата, ама чок беля направих.
Миналата седмица... Деца! Трясках чужда булка в махлата. И сега? Е, Бешерето се събра и каза: Марине, ще ти правим внух. Така малеква булка, че фаш там дата шака. Хубо аз, нали, защото авторитетен мангал съм в махлата, казаха, ще набута таванта и едното ташак отрязаха. Сега едното така ма гледа другото. Казвам ти, като Исмаил в главата съм долу. Ауч, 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 ауч. Моята нищена ма поглежда, докторе. Не иска да правим си киш. Молеца, докторе, помогни ми да си върна без половия живот. Много ти съм моля. А Мария, ти съвсем изтрака, бе. А той съм мъди, бе. То да не е копче на балтон да ти го пришивам, бе. Трябва да ми сложиш нещо на място на този празен ташак. Добре, добре, добре. Оле, днеска дед пазарихте с картофи да ти приши един. Докторе, картоф, голф, топка за боулинг, който искаш служи. Само искам пак да дранча жената, да имам хубаво черни ташаци от духа. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, загазил го е тежко. Миличкия. Може ли е паркираната кола отпред? Да, мое. А от маникюра ли я заработихте? Да, професията е такава. За да изкарам толкова пари, трябва да работя от сутрин до вечер без почивен ден. А как краде? Може ли е паркираната кола отпред? Оле, това е много добро. Да, мое. Щом смятате, че това, аз което съм ви показал от Америка до сега, е баш като по филмите. Айде може сега да видим кое да не е така. Неща, които не са. Успях да засетя така за 4 неща. Първото ми хрумна, защото, нали, както знаете, скарал съм гимназия в Пенсилвания и едно нещо, което винаги ми е дразнило за американски филми, е просто колко много свобода имат тези ученици. Няма гледал съм по филми свобода, сериали, как ги пращат до вкъщи да се преобличат. Да, то това е логично. Отправят им да я напускат училището без специален заповед. Като цяло правилата за присъствие в американските гимназии е много строго. В смисъл, много по-строго от това, което може да си представите в България. Така и трябва. Ако забарят да пушиш цигари, ще изгонят от училище. Това, че не ни пускаха да се прибират. Аз това също съм го казвал на мои лайфове, понеже малкият ми брат учи в Англия и него щяха да го изключат от даскалото, ако не си беше изтрил YouTube канала, тъй като YouTube по принцип не ти позволява да имаш собствен канал, ако си под 14. И той качваше видеа и му казаха, трябва да си изтрие канала с всичките видеа, иначе го гонят от даскалото. Така че нещо, което тук... Определено на всички ни е ясно, че не се спазва. Време на обяд е най-лекото правило. Ако учителта завари в коридора извън час, наказания. Трябва ти някаква специална картичка да ходиш до туалетна. Те деца как имат време да си говорят в коридора? Американските тинейджери нямат никакво свободно време. Винаги съм завиждал на българските тинейджери за свободите, да, които имат в гимназия. Okay, ако някои от вас имат приятели, които са учили в Америка, говори с тях. Второто нещо, много хора мислят, че е ендемично за американската култура и това е, че носят обувки в къщи. Тук ще кажа да и не, защото американският дом е проектиран по коренно различен начин. Повечето американски къщи са на два етажа и на втория етаж, където са спалните помещения, не се носят обувки. Някои семейства настояват да си свалиш обувките още на порча, кухнята, хола за гости. Там чат пат си носиш обувките, този front porch, за което ви говорих в предишното клипче. В Америка транзицията от вътре вън е и най-идея по-плавна. Но при всички положения няма да видите нито един американец да си носи обувките в леглото, както редовно по филмите. Едно много популярно американско клише е този white picket fence. Това също е някакъв признак, че си вече част от висока средна класа. Самата ограда е нищо особено, дори изглежда малко ефтина. Но целта е, за да може да се вижда зелената трева и къщата през нея. В Европа имаме тенденцията да затваряме наши дворове с стени направо. Така е. Американците харесват там къщата задължително трябва да се вижда. Но това, което не е като филмите, е, че редовно шторите и пердетата са дръпнати, особено в нощно време. Им се случи в много филми са отворени, да може нощно време лошия да ги гледа през прозореца. Четвъртото нещо, което не е баш като по филмите, е това, че американският живот не ти позволява да имаш чак толкова много свободно време. В смисъл, те герои кога са в трафик, кога пътуват за работа, кога работят. Сигурно сте наясно, че американският начин на живот е като бившото мото на ГЕРБ, работа, работа, работа. Там хората прикарват по цял ден в колите си и странно колко малко го показват в филмите. Пожелавам го на всеки някой ден да иди да види и да придоби една доза реална представа. Много искам, много искам. Що? Някой ден в близките години със сигурност с удоволствие ще посетя
било то Лос-Анджелис или Майами, тъй като всички знаят, че чакам с нетърпение GTA 6, която е базирана точно на този град. И не само тя, ами и Vice City. Така че с най-голямо удоволствие. Спокойно, не е това, което си мислите. Това е енергийна мазилка на прах. Добре, добре. Засилват го. Срам е държава, която говори за два самолета, един хеликоптер, една детска болница. Няма такава държава. Оле-ле. Абсурд е. Леш. Пари има. 65 милиарда е държавния бюджет. Дори капиталната ни програма не е малка. Над 10 милиарда е в бюджет. Моля. Аз съм управлявал държавен. И пари има и за национален стадион хубав да построим. Ама къде са? Три детски болници. Просто грабеж е огромен. Ари знаете как плуват депутатите? Ето така. Защото са свикнали да грабят. Най-добре таймнатия word. Какво ще стане? Оле, тук има чудовище. Сега нещо ще му изкара акъла на тоя. Гръмни го, бе! Гръмни го! Мали! Трябва да я видя тази игра. Запазвам си го това нещо. Бих искал да я пробвам, изглежда добре. Те маркет разград, я да видим. Телешко кебабче. Годно е до 15.05. Махаме. А то това е... 03.02, 23 година. Той преди беше си стекал срок, what? А, така... Ето. Тямаркет. Чай сега, отивам да питам една... Между другото, един съвет. Никога не си взимайте мисо... Мисо. Никога не си взимайте месо от витрина. Ей, така запечатани. Ама, така като гледам и запечатаните не са много... адекватни. Ужас, просто да те е страх да пазаруваш в днешно време. Не стига, че цените са до небето ми и продуктите за нищо не стават. Поемаме тук. Винаги ме е било страх да не се хлъзна по такива стълби. Метални, леко мокричко и ако си с хлъзгави обувки, ей, това ще стане. Защо си тъжна? За какво се сети? Едно време, когато успявах да заредя колата си догоре, по-малко от 130 лева. Едно време. Аз ником на целия град се направил деца. И тук малкото. Опитва се. Май обаче си няма идея какво се случва реално. Идваш в родния си град през лятото. Пустош! Да. Моя град е така вечер. Значи, онзи ден, когато излязох, видях точно един човек по центъра. За няколко часа. Направо, супер. Сега защо карате така по този начин? Без колан. Начин карам? Без колан искам карат. Да попитам какво прави човека на средата на платното с телефона. Защо снимате? Карате с така бясна скорост насам? Карам с бясна скорост. Скоростта ми е съвсем нормална. И защо сте без колан? Скоростта ми е съвсем нормална. А без колан защо сте? Аз съм с колан. Къде? Не ви виждам на колана. Сега защо карате така на. По този начин? Без колан. Мале. Заядлива лелка. Уху. Това ще звучи добре. А. Тъмън се зарадвах, че е колата, ама размина се. Е, от тази кола искам да се пазите. Оле-ле! Значи, който иска може да заповяда. BMW-та. Този е малко пиян, какъв му е номера? Иска? Не може да се е, види. Е, от тази кола искам не е българска регистрация, да обаче май. Така? Или е? Това е... Това... Това направо ти спира да... Виж го. Е, от тази кола искам да се пазя. Вай, почерпил се предния ден. Попши вай без букатара, ще я така, а пак ти вкусния сандвич. Приясно мезе. Прегати де мама е. Вай. Пича открил Invisible Glitch. Кво? What the fuck, бро? Майко мила, спауна се. Оценките. Не мисля, че прозорците му работят. Ааа! Така, нещо... Знаете ли френски? Да. На какво ниво? До топките. Има ли нужда да коментирам? Пича вдигна трудността. Не се смях аз, някой друг беше.
гадове такива. Те ли на мама? Да. Това... В какво й помагате? Можете ли да готвите, защото мама готви много? Да. Я кажете, какво сготвихме последно? Кога? Лина! Айде! Помагате ли на мама? Да. Топ готвачка и майка им. Да но не готвят всеки ден едно и също. Мишко, беби се рода, моята приятелка, хубаво ли? Това е някакъв ефект. Не. А. Нищо да чува говори в момента. Шукар? Хубаво, хубаво бебето, да е живо и здраво, баба. Страхотно е. Как шокира жената? Миличката. Охо, майска да я трови. Заповядай. Пи цялото, бе. Айде. Ама си го изпи без проблем. А той просто искал да го изпие. Олеле, бягай, братле, бягай. Бягай, че. Тая е луда. Май го отпра много яко. Охо! На братлето Майнкрафт му е станала скучна и е задал да купае в истинския свят. Дружба е най-странният квартал. О, да. Всеки за нещо вдига скандал. На всяка пейка има някой заспал, на тапа някой си изсрал. Ау! Искам да си ходя, остана без граматика. Това място е като от друга галактика. Видях един да ходи на ръце, а някакъв луд се молеше на златно гърне. Блок. Трети златото гърне открадна и с някакъв счупен голф избяга. А, така. Повечето хора тук на боите налитат, а останалите просто си викат. Спарта! Психопатска работа, какво да кажа? Всеки за нещо вдига скандал. Стойте далеч от дружба. Чалга певиците преди и след корекциите. Преслава, олеле, тежък тунинг. Тука е два пъти по-тежък. Ивана, нито преди, нито след, според мене. Анелия, той на двете снимки е с грим. Не знам какво точно е пипала, май малко носа и устните. Ама... Не е чак толкова много май. Мария. О, тук е ясно. Камелия. Тя реално не знам какво си е тунинговала. Общо взето изглежда горе-долу същата, но са и като че ли е по-малък. А преди си е била добре. Не знам какво се е наложил толкова да се пипа. Опа, кака совка. Айде бътка. Някой си е поработил. Емилия. Да, тук е ясно. Емануела, тя не само, че има тунинг, пък и името си е сменила, защото по принцип се казва Емилия, обаче се е прекръстила. И това съм. Как ще ми викаш Рошева, ма? Значи аз според твоето мнение трябва да се сресвам, за да ти се харесвам на тебе. Какво, аз ще си харесвам бебенце? И Рошева. Я бяга да летиш на кокошко. Как ще ми викаш Рошева, ма? Значи аз според... Щом ще ме ядосвате, сами ще си говорите. Ясен ли съм? Аз цял живот няма да търпа. Това да ме ядосвате! Ай, сектир! Гледайте се! Когато си прекалил с марсианците. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така и желаете още TikTok реакции, не забравяйте разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао! И до скоро!